السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज बदरी साहबा में से हज़रत मुआज़ बिन हारिस का मैं जिक्र करूँगा. हज़रत मुआज़ का ताल्लुक अंसार के कबीला खज़रज की शाख Днес от тези последователи, които участваха в битката Бадър, от тях Хазрат Муаз бин Харис, за него ще разказвам. Хазрат Муаз, неговото отношение от Ансар племе, Хазрач, Малик бин Наджар беше клон, баща на Муаз, Харис бин Рифа беше, майка му Афра бинте Убейд беше, и Хазрат Оф бяха неговите братия. Тези трима братия, освен баща си, бяха отношени с името на майка си, Бану Афра се казва. А Муаз и неговия брат Хазрат Оф и Мовис, те участваха в битката Бадър. Хазрат Оф и Хазрат Мовис двама станаха мъченици в битката Бадър. И Хазрат Муаз след това беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, участваше в другите битки в една традиция. Хазрат Муаз бин Харис и Хазрат Рафи бин Малик Зухри бяха от първите ансари, които в Мека вярваха в пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Муаз е от тези 8 ансари, които на пророка саллаллаху алейхи ва саллям в бейте Акба Ула, първия бейте Акба, вярваха в Мека. И така и в бейте Акба Сания Муаз участвал. Муамар бин Харис, когато преселвайки от Мека пристигна в Медина, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям и между него и с Муаз бин Харис ги прави събратия. Разказвайки убиване на Абу Джахел, в миналата година разказах няколко неща, но тук искам да ви разказвам. То е важно, защото това отношение има с Муаз и те са традиции написани в книгата Бухари. И не мога да разказвам накратко, целият традиция се чета. Салих бин Ибрахим от дядо си, Хазрат Абдурахман бин Ауф разказва от него, че той каза,
че аз станах в линията в битката Бадър, когато гледах надясно наляво и какво гледам, че двама момчета от ансарите, които са малки, те стоят. Аз желаех, че аз щях да бъда в тях, които бяха по-силни от тях. И един с ръце си питал и каза, че познаваш ли на Абу Джахл? Аз казах да, но ти каква работа имаш? Той каза, че аз чух, че той посуваше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и кълня се на Бога, който има моя живот, че ако когато ще го гледам, моето око няма да отклони от неговото око, докато един от нас ще умре, на когото Бог ще желае. Той каза, че аз много се чудах. Аз Абдурахман бин Ауф каза, че аз много се чудих. И тогава другото момче питал, докосвайки моята ръка и след малко аз гледах, че Абу Джахл вървеше при хората. Аз казах, че той е този човек, за който вие питахте на мен. Слушайки това, те двама бързо, вземайки своите сабия, отидоха към него и толкова убиха, че убиха на него. И се вървайки, те дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и съобщаваха на него. И пророкът каза, че кой от вас го уби? Двама казаха, че ние убихме. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че дали вие измихте сабиите си? Те казаха не. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледал сабиите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че вие двама убихте на него. И след това каза, че неговото имущество Муаз бин Амр бин Джаму ще вземе. И те двама имаха името Муаз бин Афра и Муаз бин Амр бин Джаму. Това пише в книгата Сахих Бухари. Хазрат Анас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в битката Бадър каза, че кой ще гледа, че какво стана с Абу Джахл. Хазрат Абу Масуд отиде и когато гледа, че на него синовете на Афра, Муаз и Муавиз, са сабите толкова, че ето беше до смъртта си, убиха на него. Мусулман дали ти си Абу Джахл? Той взе брадата на Абу Джахл. Абу Джахл каза, че има ли някой по-голям на ти си на убил на някой? Или каза, има ли някой по-велик от това? На него уби, на неговия народ. И така каза в една традиция, че Абдулла бин Масуд така отговори, дали ти си Абу Джахл? Това е традиция написана в книгата Бухари. Хазрат Саййид Зайнул Абидин Валиулlah Шах Сахиб и тълкувайки тази традиция от Бухари каза, че в няколко традиции пише, че синове на Афра, Муавиз и Муаз убиха и след това Абдулла бин Масуд режи неговата глава от тялото му. Тук пише в Бухари. Илама Ибн Хаджар Аскалани така каза, че Муаз бин Амр и Муаз бин Афра и след Муаз бин Афра също удари на него. По времето на битката Бадър, кой участва в убиването на Абу Джахл? На едно място така пише, Ибн Ашам разказва от Лама Ибн Исхак, че Муаз бин Амр бин Джаму, той режи крака на Абу Джахл, той е така падна и Икрима бин Абу Джахл и удари на ръката на Абу Муаз сабията си, така той режи неговата ръка и ръка и след това Муавиз бин Афра, той нападна на Абу Джахл, че той падна долу и той беше жив, че Абдулла бин Масуд и режи неговата глава от тялото му.
когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям и за когато заповядвал, че търсете къде е Абу Джахл, тогава Абу Масуд реже неговата глава, тялото му, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям заповядвал на него, че да търси на него в умрелите хора. Абу Харфир, синове на Афра, нападнаха на Абу Джахл, докато той беше убит. И така в Бухари, баб Катли Абу Джахл така пише. Имам Куртуби каза, че той каза, че не убиха синове на Афра, Муаз бин Амр бин Абу Джахл, че Муаз бин Афра не беше. Муаз бин Амр бин Джаму беше, на който хора мислиха, че той Муаз бин Афра има. Муаз бин Амр бин Джаму е мущабе, е съмненен с Муаз бин Афра. Имла Алама ибн каза, че Муаз бин Джаму не беше синът на Афра и Муаз бин Афра. Той е участвал в убиването на Абу Джахл. Може би брат или чичу беше там на Муаз бин Афра. В традицията един син на Афра беше и традиции, които написаха, те казаха двама синове. Абу Мар каза, че десината Анас бин Малик е по-правилна, че Ибн Афра убива на Абу Джахл, че който беше един син на Афра. Ибн Тин каза, че може би така стана, че двама Муаз бин Амр бин Джаму и Муаз бин Афра от майка бяха братия, може би от майка бяха братия. Имам Дауд каза на Афра двама синове, Сахал и Сухайл, докато те са Муаз бин Муаз. Те са традиции, че трима убиха или казва двама убиха на него, Муаз и Муаз. Хазаб Зада Мирза Башир Сахиб, който пише за битката Бадър и за убиване на Абу Джахл, неговата случка пише, разказвайки пише, че в полата, където беше битката пред мусулманите, и бяха много 3 пъти по-голяма войска, които имаха всякакви оръжия. С това желание идваха на полето, че те ще унищожават името на мусулманите и на исляма. И мусулманите бяха по-малко и нямаха оръжия, бяха бедни и имаха проблеми. И като оръжията пред мекеисите, те бяха за няколко минути да бъдат унищожени. Но обичта на Бога и на Неговия пророк, те имаха сила. И няма друго по-силно нещо от жива вяра, която те имаха. Това даде на тях една силна вяра в полето на битката. Те показваха служението на религия, тези примери, които няма друго място. Всеки човек от другия човек напредваше и беше готов да даде своя живот в пътя на Бога. Хамза, Али и Зубер, те убиха на враговете на мусулманите. И ансарите бяха толкова силни, че Абдурахман бин Ауф каза, че когато започва битката, аз гледах дясно и ляво и какво гледам, че от двама момчета стоят на ансарите. И гледайки на тях, аз ослабех в такива битки, то дясно лява ръка трябва да стане по-силна. И този човек може да стане воюва, който има дясно ляво по-силна страна. И Абдурахман каза, мислех тези неща, че едно момче с нисък глас пита, че той съкрива своето нещо от другото момче. Той иска, че другото момче да не знае, че е очичу. Къде е този Абу Джахл, който в Мека
даваше болки на нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Аз общах на моя Бог. Аз ще го убивам или опитвам да го убивам и така да стана мъченик. Аз не, Абдурахман Миров каза, че аз не дадох отговор на него, че от другата страна той също пита същия въпрос. Аз учудвах, гледайки тяхната сила, защото Абу Джахел беше глава на войската и около него бяха много силни войници. Аз с ръката казах, че той е Абу Джахел. Абдурахман каза, аз зових и тези двама момче нападнаха на него и убивайки на другите хора в няколко секунди те пристигнаха на долу. Толкова бързо нападнаха на него, че Абу Джахел и неговите войници гледаха на тях и той нападна на земята. Никама бин Абу Джахел с баща си беше. Той не можа да пази баща си, но отзад той удари на Муаз така, че неговата лява ръка беше Муаз отиде зад Икрима и неговата ръка беше на въздуха и така Муаз и хвърли своята ръка от тялото си долу на земята и така той воюва с другата ръка. Муслим Хливам Сани разилата таала анху разказвайки тази случка каза, че Абу Джахал, когато той се роди и много седмици колиха камели и дадоха на бедните, когато той беше роден и много музика беше в Мека и хора се радваха и много хора бяха радостни в Мека, когато той беше роден. В град Мека, така той беше в битката Бадр, когато той беше убит. 15 годишни момчета бяха от ансарите, които нараниха на него. Абдулlah бин Масуд каза, когато след битката хората се връщаха, аз отидох да гледам на раните хора в Медина. Той беше от Мека. Абу Джахал познаваше на него. Той каза, че аз отидох в полето на битката, като погледам, че Абу Джахал плаче с раните си. Когато пристигна до него, той каза на мен, че аз нямам живот, сега има повече болка. Ти си от Мека, аз желая ти да убиваш на мен, че аз така моята болка да свърши. Но ти знаеш, аз съм глава на рабите и рабите имат традиция, че техните шии от дългите авасран, когато режат. Това е един знак за главите. Аз желая, че ти трябва да режеш моята глава да стане дълга. И Хазрат Абу Мус'аб каза, че аз накратко от неговото лице каза, че това е последно желание има да избъдва. И гледате, че колко на жени има за убиването на Абу Джахал. Неговата глава винаги стоеше и така беше неговата глава режен до смъртта му, че неговото последно желание не беше избъден. Рубайя бинт Муавиз каза, че моят чичо Муаз бин Афра дал няколко свежи форми, давайки каза, че отивай при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал бижутите на мен, който един гувернер от Бахрейн го изпрати като подарък. В друга традиция, че Рубай бинт Муавиз каза, моя чичо Муаз дал един подарък и изпрати към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал бижути на него, който беше от глава на Бахрейн. Като подарък беше за вас, че Бахрейн, глава на Бахрейн, другите сарове
да изпратиха подаръци, когато ислям имаше сила. И той написал писма на Сарве и изпрати подаръци на тях. Те написаха писма и също изпратиха подаръци на него. Муаз бин Харис и 4 свати имаше. Хабиба бин Кайс, един син Убайдулла беше от нея. Уме Харис бин Самра, от нея беше Харис of Салма. Уме Абдулла и Рамла се раждаха. Име Абдулла бин Хуайр беше трета жена. Ибрахим и Айша се родиха от нея. Уме Сабит, Рамла бин Харис беше четвърта жена. От нея беше Сара. Лама ибн Асир в своята книга Аслул Аба за Хазрат Муаз, за неговата смърт, различните мнения пише. В едно мнение пише Муаз разилата анху в битката Бадър стана ранен и се върнайки в Медина той почина. В друго човек каза, той беше жив до хилафът на Усман. Той беше жив до времето на Али хилафът. И в битката Сафин между Али и Муавия 36 и 37 хиджри беше битката Сафин. И Муаз участва от Али разилата анху в битката. И за неговата смърт има различните традиции. Някой знаем, той беше жив и дълго време, ако гледаме неговите деца и жени. След разказвайки този последовател, сега аз ще разказвам господин Рана Лимудин Сахиб, синът Филдин Мунши Сахиб, 19 април 20 той почина на Лилlah на Лехраджиун. Беше болен, имаше различни болести, много пъти отиваше в болници. Лекарите казаха, че той ще почине, но Бог благословил, имайки лек, той се връщаше. Когато ставаше, идваше тук в джамията. Това последна болест взе неговия живот и така той почина. Господин Рана, който пише в документите 1934 година и някой 1930 или 32 беше 86 годишен. В неговото семейство Ахмадият дойде от неговия баща господин Фироздин, който в 1906 година в ръката на прави бейт чрез писмото на Остания Масия. И след когато Пакистан освободи от Индия, те идваха в Пакистан, преселваха в Пакистан. Първо Лахор живееха 1948 година. Рана Сахиб дойде в Равва и той представи себе си за Фуркан баталион. И след Фуркан баталион втория халиф разилтарано на Рана Сахиб до Мирпур Хас на земите си изпрати. Тук няколко години той остана. В системата на васията беше стар 1951 година. Неговата сватба жена му беше Сара Парвин. Синът на Зат Дълат Хан Сахиб, последовател на Остания Масия алейхи салам, беше внучка.
и дафтар рекорд, който пише за него. Амла Ифазте Хас Рана Нидин Сахиб 3 август 1954 година се беше резерв on duty и след това 55 година и 59 година той беше в Амла Ифазът като гард. Когато втория халиф Разилат Аланху да пише тълкуване на Корана, отиваше в Нахла. Много месец той оставаше там. Мархум също починилия също като защита, неговата защита и за генератор. Нямаше ток, то беше малко за защита беше, той работеше там. И като дафтар васият 78 година той изостави Амла Ифаз. След това той отива в и служише като на джамията в Сахивал. Октомври 1984 година Ахмадия Бето Зикър Сахивал. Враговете на Ахмадиите нападнаха и той беше на защита на джамията. Там те нападнаха и той дал отговор на тях. И Рана Немса имаше жалба срещу 11 хора и така Рана 26 октомври до март 1984 година той беше затворен заради Бога. Полиция да работят срещу него. Те правиха жалба срещу 11 хора, които имаха наказание смърт. Този кейс жалба отиде в милитари корт. То беше една съдия в времето на Жаулак, който 16 февруари 1985 година и 1 юни 1985 година свърши тази жалба. Преди бяха 11 хора. След това 7 хора. Рана Рахимудин Сайб също участвал. Нямаше съд за тях. Те отидоха до другите страни. Двама бяха освободени. Тези 7 човека за тях. И същия корт, който беше Special Military Court, Елиас Мунир Сахиб, Мураби Сисра, и Рана Рахимудин Сайб каза, че те ще имат смъртно наказание. И другия 5 хора бяха до 25 години затворени. В Лахора и Кот прави апи. Март 1994 година ги освободи и 19 март те бяха освободени и така нашите затворници 9 години и половина. Заради Бога те бяха затворени. Те бяха затворени заради Бога от враговете за тези и затворниците. И в Суприм Корт дадоха жалба срещу това решение. В май 2013 година започва. И те двама бяха извън държавата. И този кейс има в Пакистан. Когато бяха затворени от полицията особено, много биха на тях и искаха да вземат такива решения, че ти си бодигард на своя халиф, той изпрати на теб и така да убива и на мусулманите. Рана Неймудин Сахиб след свободената от тази жалба в 1994 година дойде в Лондон и тук и повече от възрастта си той работеше в Амла Ифазът за защита на халифа. И 2010 година почина голямата дъщеря. След това няколко дни неговата жена почина.
След това той пита да отиде за Пакистан. Беше много трудно. Аз казах, че отивайки бързо се върнете. И той отиде в Пакистан. За няколко дни се върна обратно. Той изостави в своето семейство един син и 4 дъщери. Неговият син Рана Усимамът и дал своя живот в приват секретари офис работи и 4 дъщери също живеят в Лондон. Неговият син пише, че на нас винаги нашия баща да даваше урок да бъдете свързани с халифа и също всички благослови се свързани с халифа. Тогава, когато отивам на работата си, гледам на халифа, имам много сила, ставам млад, моето здраве става по-силен, че аз работя на време идваше, винаги на работа преди 9-3 часа идваше рано, и че Буджан сега е много време, какво ще правя ставайки в къщата си. Доктор Шам каза, че гледах неговия файл, че много се очудих, че с тази болест в тази такава възраст човек лежи на леглото или отива в care home, но той върви и казваше, моето здраве е свързано, когато идвам на работа и да съм бъда с халифа. Ран Саб също пише, неговия син, че аз и помогнах на моя баща и аз питах, че той беше ранен. Аз питах, че какво има. Аз когато питах, той каза, че това е болка от когато беше затворен. Винаги имаше търпение. И в когато убиват в пакистани затворници, когато бият с много лошо бият. И излизайки там, той беше много търпелив човек. Когато имаше болка, не разказваше на другите и казваше, алхамдулилlah, аз съм добър. За подчинение на халифа, как беше пример, той каза, един ден седнах до баща си и казах, че разказвайте няколко случки. Един ден каза, че когато втория халиф, разилла таланху, отиде Джабе, Нахла, където пишеше тълкуване на Корана, аз бях с него, както преди ви казах, той беше там, че той се втори халиф се ядосва от ранен и каза на мен, че отивай в джамията да рецитирай истигфар. Там беше малка джамия, отидох в джамия, сядайки в джамията и започва дъжд, но аз седнах там и истигфар, когато дълго време мина. Един сайбан, който беше това при Махатам, втория халиф каза, къде отиде Наим? Някой търсейки на мен дойдоха в джамията и каза, че Азур вика на теб, когато отидох при втория халиф. Втория халиф каза, тя знаех, че ти си седнал там, аз прощавам на теб. И след това за неговия син пише, когато втория халиф започва да пише тълкуване на Корана, неговия баща служише на него и казваше, се радваше за това. Неговия навик беше, че разказваше радостта си на другите, но болката не разказваше на другите. И за неговата атрибути, че беше много добър баща и добър приятел. Рана Усим, когато дал своя живот, когато приеха моя вакф, един ден каза на мен, че това е много голямо задължение. Винаги търсейки прошка да изпълнява своята работа. Ако някой даде болка, се мълчай, а да не и изостави на болка и да имаш търпение. И да не изостави търпение. Бог е винаги с търпеливите. Така посветваше, като приятел посветва. И моя жена
който беше булка на Насим и каза, че много добър отнасяше с нея. Повече от дъщерите. Една случка, така той каза на мен в Рафа, майста, също служише на Стамаджан. И след това, когато той прави васият, той посветва на другите за васият. Винаги даваше чанда на първата дата, даваше чанда и след това харчеше. Винаги мълчиво помагаше на бедните, не разказваше на другите. Неговите дъщери разказват, че с халифа баща имаше такава отношение, че беше пример. Винаги, когато разказваше за халифа, че той плачеше. За уважение за офицерите, ние всичките сестри отидохме в офиса на правителството, седнахме с баща си за среща с халифа, чакахме там. И веднъж гледахме, че баща стана като на работа с ние, чудехме какво стана него. Когато гледахме, че най-бафазър Фазил беше там в офиса, той дойде за работа или за негото уважение, че моя баща стана. Докато той беше там, той стоеше там. Когато отиде навън, тогава баща седна. Тя каза, това беше за няколко минути, но много неща учихме. Целият живот той посвещаваше. Ако имаше полза в живота си, тогава беседите свързани с халифа, както желязо с магнит. И на четирима дъщери брат и на булка даде на Байрам подарък. Той каза, че давам това да изпълнявам своите задължения. И преди смъртта си даде подаръчно си за Байрам. Неговата зет каза, че и жена на синът му каза, че когато каза на сина си, че вие двама отивайте в Пакистан и участват в джаназе на баща и така тя пише. Когато през нощта, когато стане свободен, гледах, че той се молеше с халифа. Всеки така пише с халифа, той имаше много силна връзка и казваше, че чрез молитвите на халифа бяха в затвора си и съм тук свободен. Той казваше, че президент на държавата, той пишеше за смъртта ми, за молитвите на халифа. Не знаехме, че къде той изчезна. И Рана Сахиб, като един жив знак, дойде пред света. Нега дъщеря Абда каза, на нашите деца той посвещаваше винаги с Бога и на халифа има силна връзка. И казваше, че в това ще имате вечния живот. Винаги посвещаваше за рецитирането на Корана, пазваше молитви и тахаджуд намаз. В живота не гледах, че той изоставил тахаджуд молитва. За нас беше съкровище за молитвите. Гостоприемлив беше, помагаше на бедните роднини, на своя баща и майка и за жена си, която тя почина, даваше чанда за тях. Една поема той винаги рецитираше. Че о мой Бог, ако има благослови или проблеми, ние сме радостни. Тази поема четеше. И след смъртта на майка, той участваше с много добър начин с нас и с булка.
И първо даваше на жена на сина си и след това даваше на дъщерите. Каза, че ако дъщеря идва повече трябва да отнасим. Ние сме отговорни пред Бога си. Един дъщеря пише, че наистина, когато той беше в затворница, той беше радостен, имаше силна връзка с религия и халифа. Така той прекарал своя живот в затвора, никога не е плаквал. Значи в молитва и тахаджуд винаги се молеше, въпреки че когато беше болен. В затворника, когато имаше проблеми в ръка, той имаше болни бъбраци, но не слушах думите, в които той полаваше. Винаги беше благодарен на Бога и казваше алхамдулилlah. И след това каза, че ние толкова мислихме, че сега съм стар, 87 или 8 години, не знам за времето, когато почина, че вземете на мен в Пакистан. И също каза на дъщерите, че аз имах пари за билетите да нагледате своите мъже. Отивайте с парите на баща си. Сега за времето не може да отиде джаназа. Тук погребихме, ако има възможност, както той желал. Иншалlah изпратим неговото джаназе. Неговия внук Дана Шабир в Рава, в Тахирхат, каза, че когато той беше затворен, Рана Сахиб много пъти отидох за среща с него и когато в затвора дадохме нещата, той ние бяхме притеснени и той посъветваше за търпение и за молитвите на нас. Беше много велик човек, Божий човек, много търпелив беше. Така и внучка тя пише, че до 89-та 8 година, когато отивахме на събранието, понякога не ахмадите фамилии идваха като гости, приятели идваха. Нашия Рана Сахиб винаги да беше внучка на жена Рубина Сахиба. Казваше на своя жена, че давай внимание на гостите и да имат проблем с пиене за храна. Ако нямаше време, отиваше в стор да спие и даваше в стаите, другите места на гостите. Казваше, те са гостите на обещания Мсия, те трябва да имат удобства. Каза, че отидох в затворница да срещна с него и когато питах на него и исках да разказвам, с много сила каза, че мой син във всяко време ние ще пазим на калема. Ако това е живот, ще отиде да пазиш калема. Нега Банджа каза, че аз така мислех, че тези думи са от някой човек, те са думите на някой ангел. Беше много, имаше кураж, обичаше на халифа, беше ахмади мусулманин, който обичаше на халифа. Той каза, че от Белгия, когато отидох в Лондон, когато си дошъл тук, с халифа трябва да имаш силна връзка. И казва и лабек на халифа, ако починеме на халифа и постоянно да спазваш молитвите си. И винаги, когато имаш проблем, се навеждай пред Бога, да бъдеш търпелив. И не даваш внимание на лъжлив човек, за работа си много даваш внимание. Ако беше болен, смисъл казваше, кой казваше, не съм добър. Те са дените на бонус.
който съм стар, затова трябва да работя. Илияс Мунир Сайб, който беше приятел и беше с Рана Сайб в затворник. С Рана Сайб прекарах една част на живота си и сега последните дни гледах на него. Много имам болка. 10 години бяхме затворници. Един ден не гледах, че той не беше търпелив. Когато фоджи диктатор имаше смъртно наказание за него, той беше много търпелив и приел това. Бяха много деца и малки деца бяха на него. Нямаше работа, но имаше уповаване на Бога. Имаше желание да служи на религията и имаше внимание за военни на джамата. Когато имаше притеснен беше, казаше, те искат да прави лошо, само Бог ще пази на нас. Наистина Бог поправи неговите и когато беше затворен, неговите дъщери имаха сватби. Илияс Мунир разказва и каза, когато хората нападнаха на джамията и калмата иба унижение дадоха на калма, той каза, че аз не забравя. Първият, когато служих на него, аз каза, вие кои сте, които унищожавате на калма. И преди не слушах, той говореше на урду. Но той така с много висок глас на урду говори. И на 30-40 хора, които бяха. И когато те избягаха заради него от джамията, съм много сила той върши. Когато полицията пита, че кой стрели, веднага той дал отговор и каза напредвайки аз. И след много биха на него, че той да казва, че далечните хора, даде името на далечните хора, но той беше велик човек, че той пази джамата. Това беше истината. Те далечните хора не знаеха, че той има пистолет, оръжие и в той с истината, с много кураж той каза, че той е пострелил и той беше заради неговата истина. Беше заради който даде уважение на религията, че Бог го пази. И до края на живота си той служи с халифа. Илияс Муса пише, по времето на затворници, когато неговия баща четвъртия халиф, имаха писма, дойдоха писма четвъртия халиф и петични проповеди неговия баща и нямаше МТА, не започна МТА по това време и проповеди на халифа идваха написани, докарваше на нас. Рана Сай казваше, седай с мен, че чете и това хутбе, доколко ние бяхме в затворници. И отвориха на нас за малко време тази пауза. И те бяха отделни, когато заедно те се срещнаха за малко време. Това време само така прекарваше да слуши петичния проповед на халифа. И казаха, той пише, че колективните молитви той спазваше понякога. Викаше на другите Ахмади в затворника в Рамазан, май, юни, юли. И юни и юли имахме много силни постия. Той беше стар и имаха много проблеми в затворника, но той пазеше постите си Рамазана. Той пише, той дал много добър пример и беше много силен човек. Когато беше наказание смъртен,
Имато наказание за него. Той имаше много търпение. Неговото състояние, проявление гледаха другите хора също. Когато имаше самото наказание, където президент пише Рана Наимудин Сайб, един вард дойде от затворника и каза, че остава човек. Тези мазеи са, те имаха дата, те пристигнаха до смъртта си, но те са усмихнат и нямат болка на лицата си. Той така говори, Раса каза, че аз мисля, той не знае, че аз кой съм. Когато той свърши думите си, Раса пита, ти на моето лице гледаш нещо, че не. Раса каза, аз съм Ахмади и аз съм един от тях. И той много се очуди. Най-накрая едно писмо за Рана Наим Сайб, четвъртия халиф, 86-та година, септември 86-та година, четвъртия халиф, една част е, че получих вашите писма, където вие имате много силна, много се гордеят за това. Хората, преди да получават тези велики места, те имат тези проблеми и изпитания. И много се гордея на вашето положение. И едно дърво се познае с плодовете си. Вие сте и сладки плодове на дърво на обещания Масия алейхи салату вассалам. Намат прави се моли за вас, моите молитви са за вас. И вие слушахте моята нова поема за вас и за вашите съобщение и салам. Поздрав. Бог да ви помогне с ангелите и да ви пази от враговете. Нека Бог да е с вас. Това беше писмо четвъртия халиф на Рана Сайб. Мубарак Садики Сайб пише, че един път запитах за когато той беше затворен и разказах за проблемите в усмихвайки каза, че ние Ахмадите заради Бога и за неговия пророк и за халиф, за неговото подчинение има. Затова тези изпитания не бяха изпитания за мен. Винаги съм радостен на моя Бог. Наистина, до края на живота си, той беше радостен на желанието на Бога си. Винаги беше радостен, винаги казваше алхамдулилlah, благодарен съм на Бога. Идваше от болница и пак отиваше в болница и се молеше за мен също. Как казах, че един лекар каза, такива болни хора, че краката са много болни, те не могат да отиват от къща си, излязат от къщи си. Той даваше изпълнява своята работа. Лекари бяха, се очудваха, но те не знаеха. Той беше едно желание. Обич към халифа имаше. Имаше желание да бъде халифа, който доказваше на него в джамията, на работата. Аз на неговото лице винаги гледах спокойния мир и обичта към халифа гледах. Нека Бог в другия свят да обича на него и да даде на него място до краката на своите любими. Аз на него знае от детството, както разказах, когато Джаба Нахла с втория халиф беше, отиваше там. Ние също за няколко дни отивахме там в топло време. С нас с много добър начин той отнасяше. И освен халифа, и когато стана халиф, беше нов свят и нов пример. Както с халифа слушахме неговите случки, то винаги гледах при него. Нека Бог на неговите деца също винаги с желание да възможността да вървят на стъпките на баща си. Не може да рецитирам джаназе. Имаше забрана от държавата и другите проблеми. И много имам болка за това. Някога ще рецитирам джаназе гайб. Най-накрая
за тази болест, който сега има, искам да казвам, че има няколко Ахмади болници, да се моля за тях. Нека Бог да даде лек на всичките и на нас, да даде възможност да вървим на неговите пътища, на истинския начин, ние да спазваме своите молитви и да изпълняваме човешките права и тази болест да изчезне от света и да даде разум на света, те да познават да са един Бог и да служат пред Бога си, да се молят на Него, да се познаят с единството на Бога. Нека Бог на всичките хора да бъде милосърден и да ги пази. Амин. اللہ تعالیٰ سب کو شفا کاملہ عطا فرمائے اور ہمیں بھی اپنی رضا کی راہوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. صحیح رنگ میں ہمیں عبادت کا حقوق العباد کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جلد یہ بلا ہم سے دور فرمائے. دنیا کو بھی سمجھ اور عقل دے, وہ بھی ایک خدا کو پہچاننے والے بنے, خدا تعالیٰ کی عبادت کرنے والے بنے, توحید کو جاننے والے بنے. اللہ تعالیٰ سب پر رحم فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.